Сега ви представям най-добрата изпълнителка на македонски песни, нашата добра приятелка, на мен специално и на село Новоселяне, народната певица Павлина Телова. Здравейте, приятели! Честит празник! Щастлива съм, че мога цял ден да бъда с всички вас. Дойдох с първите, ще си тръгна с последните. Това значи, че ми е драго да бъдем заедно. И нека в този празничен ден, в който освен годишнината 445 години от създаване на село Новоселяне, е и традиционен празник на селото, да ви пожелая здраве, късмет, благополучие, Божията благодат да влезе във всички домове. Нека бъдем здрави, усмихнати и, разбира се, и по-добри помежду си. Честит празник още веднъж! От мене песните, от вас хората! Твоята снага тоа.